Ето, това е чантата. Да видим какво има. Пълно е с барбарони. Те пътуват с нас всички 7, плюс мама и татко. И една маймунка за разкош. Тръгваме на едно пътуване без конкретен план. Знаем само посоката и то е към голямата река. По Дунава ще пътуваме. Записвам видео, мамо. Първата вечер сме в Берковица, тъй като не можем да минем целият път до Видин. Всъщност Видин ще го пропуснем. И директно от Лом тръгваме към морето, като ще посещаваме интересни места. Нямаме конкретен план, нямаме конкретни дни, защото пътуваме с 3-годишно дете и както се случат нещата, когато имаме нужда да почиваме, почиваме, когато можем да пътуваме, пътуваме. Абсолютно волна програма. Ще починем малко в стаята, която е много приятна. И след това ще се разходим малко и ще търсим една специална сладкарница. Ето там в жълтата сграда. Сладкарничката е много малка, но пък симпатична и уютна. Предлагат се разнообразни десерти за всеки вкус, направени от висококачествени продукти. Аз си избрах ето този Лилавия и беше наистина много вкусен. Добре. Дървета. Ето ни в Ломския край Дунавен парк. Да видим какво има тук. Пристигнахме сутринта, тръгнахме в 8:30. Един кораб. Шлеп ли се казваше кораба? Шлеп. Ето я и голямата река, както я наричаме. Тази сутрин, втория ден от пътуването ни, пристигнахме в Лом и сега разглеждаме край речния парк. Ще прекараме малко време тук и след това отиваме към Козлодуй. Започваме от Лом, защото в Видин вече сме били. Това всъщност е единствения крайдунавски град, в който съм била. Също съм минавала през Русе, но само транзит. Така че сега ще разгледаме всички интересни неща по реката. Не ти пясъка, търсим най-хубавия пясък, който не е. Прилича малко на военния коп. Слязохме под тези стълби и сега ще вървим по плажа. Има лодчици, камъчета. Страхотни забавления за едно дете.
Мисля, че ето тук. Ето, това е площада, а тук в ляво е червената къща. Или я наричат най-сниманата къща в Лом. След като се поразходихме малко по главната улица и на площада, тръгнахме към Козлодуй, за да се възползваме от обедния сън на детето. Намерихме хотел и се настанихме. Питах жената от хотела какво трябва задължително да видим в Козлодуй и тя ни каза кораба Радецки. Ние отидохме да чакаме там, за да се събуди детето и да спре да вали, след което веднага влязохме вътре, за да разгледаме. Беше малко мокър кораба, но пък нямаше много хора и успяхме да го разгледаме на спокойствие. Валя ни дъжд точно преди да се качиме. Чакахме в колата малко да спре, за да се качиме на кораба. И сега е много драматично, но пък е красиво. А там синьо небе. Тук се затвори по някаква причина за хора. В Ботев парк сме, в Козлодуй. Все едно вали сняг от дърветата. Тук изглежда много приятно, има различни кътчета. Ето ги беседките. И най-готиното е, че до всяка беседка има барбекю и люлка за децата. И има около 10 голяма полянка, където хората играят и натам се вижда Дунава. Времето пак се разваля. Имахме прозорец от няколко слънчеви. Да. Тя зави, не внимавай. Тя зави, не внимавай. Тя зави. Няколко слънчеви часа, които прекарахме в парка Ботев. Тук в Козлодуй, май всичко се казва Христо Ботев. И видях табелка, че точно от тук почва прехода до връх Околчица, който е от 28 май до 2 юни всяка година. Някой ден ми се иска да го направя, но не знам кога ще бъде. Ето знаците пред пешеходната пътека в Козлодуй. Без слушалки и без телефони се пресича. Центъра на Козлодуй изглежда доста уреден. Чисто, спретнато. Виж колко добре е затворен, врата. Детски парк, колко хубаво. В градове съм виждала кучешки паркове, но никъде детски парк. Хайде, мамо, давай да играем. Има фитнес, беседки, катерушки, пейки.
Много е хубаво в този детски парк. Оградено е, безопасно е. Ех, страхотно. И ето такава гума. Да взимат пример всички общини в България и да правят такива градинки за децата. Има си фитнес уреди да тренират майките, докато децата си играят. Това е уличното осветление в Козлодуй.